Технологията може да е наречен спокойно на биткоин, тъй като биткоин е първата криптовалута, която се появява. 2008 година се появява концепцията за биткоин, тъй наречената бяла книга за биткоин, където е описана технологията от анонимния създател от Сатоши Накамото. И съответно през 2009 година мрежата започва да функционира чрез впрягането на изчислителна мощ в нея. Какво представлява тази мрежа най-просто казано? Да, и защо е необходима? Необходима е през 2008 година, знаете какво се случи през 2008 година, световната финансова криза, когато видяхме, че имаше доста големи сътресения, основно в банковата система. Тогава също се появява тази концепция, не случайно, тъй като се представя една алтернативна система на традиционната финансова такава, която включва банките, която включва прекалено много доверени страни в финансовите отношения, които имат различните контрагенти, различните потребители. Биткоин елиминира тази нужда. Доверена технологията на биткоин... банката. Доверена страна е банката, доверена страна е всеки един централизиран орган, на който ние разчитаме, доверена страна в случая е правителствата. Министерство на финансите. Разбира се, Министерство на финансите. Доверена страна е всеки един човек, на който ние разчитаме да осъществи транзакцията на каквато и да е стойност между мен и вас. Ако аз искам да ви пратам кило банани и уважаваният от нас оператор, който е зад камерата, трябва да осъществи тази транзакция. Аз разчитам на неговата добра воля, че той ще одобри тази транзакция, ще ви достави тези банани. Ще му дадете на него плик с банани, той трябва да ми ги донесе, да. Но той може няма да изяде нито един банан от тези банани, няма да, освен таксата, която ние сме се разбрали. Така или иначе, една хапка може би от бананите, няма да наруши по никакъв начин тяхната цяло, ще ги предаде на вас в указаният срок и благодарение на това нещо ние ще сме осъществили транзакцията, както сме я планували. В случая, когато разчитаме на трето доверено лице, това наистина е едно доверие, което няма как да бъдем сигурни в него. Когато говорим за системата на биткоин, тези транзакции обаче нямат нужда от трето доверено лице. Какво означава това? Означава, че имаме една децентрализирана система. Представете си стотици, хиляди, милиони оператори, които благодарение на изчислителната мощ, която използват в своите компютри, успяват дигитално да предадат тази стойност без нито един от тях да има правото да я спре, нито един от тях да има правото да обърне транзакцията, да вземе някаква част от нея. И бананите от мен отиват при вас в рамките на няколко минути, без нито един човек от тази система да има властта да компрометира по някакъв начин транзакцията.